Някой може ли да каже коя тема сме? Много теми. Кой пише към моята свобода последно сте писали мен? Кой пише към моята свобода последно? Кой пише присъствал всяко едно? Няма, някой само предъвкъм. Така. По целия цикъл всички теми, да. Добре, тогава за другия път, кой съм аз с темата? Кой съм аз? Кой съм аз, да. Всеки трябва да се постарае да разбере как и защо точно такъв въпрос е поставен, какъв смисъл има да се поставя такъв въпрос и да се даде някакъв отговор, който него го задоволява. Така, сега ще слушаме. Впрочем, вие имахте вашия клас, освен изпуснати, един час, който избягате, нали? Не, няма такъв час. Така. Винаги сме се оговаряли с вас, че... Не, ние имаме много, много часове. Така да. Стана този път, че... Напускахте, ама винаги ви се обаждахме. Аз не мога да ви пусна, но вие ми обявявахте, че еди какво се станало и така. Да, нататък. Трябваше 4 часа да чакаме нещо. Кое. Да. Както и да е. Сега трябва в тази ситуация да направим така, че да завършим този цикъл. Днеска завършваме и пишем оценките. Нали? Да. А другия път, и още 2 часа имаме, нали? Ще видим с тях. Продължаваме и ще се измислим една малка система, така за колко точки, за каква оценка. Трябва и по другия цикъл да имате. Да, другия. Така, хайде сега, кой желая да? Давайте по всеки иска да се сказва. Да, да. То толкова време, господин и всеки... Слушаме внимателно, не е ритуал само да го минете. Нали? Хайде. Когато човек се бори за свободата си и я получи, за него света се превръща в най-доброто място за живеене. Всеки избира по кой път към свободата да поеме, за всеки човек този път е различен. Свободата е най-хубавото нещо и затова всеки се стреми към нея. За жалост, колкото и почти всеки човек да желая свободата, рядко се среща с истински свободни хора. Така, кой номер ще ви? 23. 23. Така. Аз освен аз ще забравя, но хайде 5 човека да минат. Аз. Да. Не човекът притежава свободата, а свободата притежава човека. Достоинството се изразява в точно това да бъдеш човек, свободно същество. Още в момента, в който индивида се почувства овладян от дълбокото чувство за свобода и усети силата му, той вече е собственик на неоценимите богатства. Свободата трябва да се разпростре себе си и да обхване целостта на човешкото. Свободата е разгадаване на тайната на всички човешки реалности. Свободата е човешка способност за концентриране на енергията в една точка, способност за натрупване, а не за разпиляване. Ако всички сме различни, то това се дължи тъкмо на свободата, която всеки от нас е успял да завоюва за себе си. Кой номер ще? 12. Така. Аз сега ще слагам така някакви точки предварително. Поред това, доколко пълно така или по-съществени моменти, а след това, ако дискусията някакво се вкара още, ще ви добавим. Аз поставих за истината. Да. Истината е велика, значима за човека ценност. Всеки индивид носи своята истина в себе си. Търсещият истината изминава дълъг път, като я открие. Тя не идва наготово. Абсолютна, универсална истина не съществува. За истина се приемат най-оптималното приемливо твърдение. Истината включва и противоречия. Безразличие към истината по полно човешката душа. Кой номер? 20. Така. Okay. Аз писал за живота, че човека загадката на живота е най-голямата загадка. Живота за нас е скъпоценен дар, за който сме безкрайно задължени на този, който го е дал. Човекът изразява същината на своето тяло, живота в себе си, чрез волята, точно волята за живот, защото всъщност нашите делата ни. Волята за живот трябва да изрази сама да постигне себе си, т.е. да постигне пътя на самопознанието. Езикът на чувството на волята за живот е музиката, тя изразява чувството, самата жизненост, цялото и самия живот. Волята е самата душа и
Така, кой номер? 13. Давайте следващи. До тук някой, ако иска коментар да опонира на нещо казано, да изрази мнение, позиция, това, което се казва от пет човека. Или забравихме какво казаха. Да ги обединим всичките. Така. Добре. Ако няма коментар, някой друг, ако желая да се чете. Да. Някой друг. Да. Идеята на другите тайства, като всеки човек го разбира по своя различен начин, зависимо от стара си за света. Свободата е лична, но всеки човек избира каква да бъде негова свобода и как да я използва. Животът е лична за двойни решения. Да бъде жив, да ги изкръча дейност свободата, да вземаш тези решения независимо и водих се само от това, кое е правилно при теб. Така. Кой е номер? Искам да ви попитам. Някой иска ли нещо да пита? Или да? Кога? Скоро? Но то се е загубило. Ако... Не съм. Не, сериозно, не съм. Ако съм, може да не съм разбрал, че писмо е да съм го унищожил. Спам. Така, исках да попитам, добре, ако си представим един човек, който не просто има самосъзнание за свободата си, а се ползва от своята свобода, т.е. прави неща, които показват, че той наистина е свободен, истински свободен човек, такъв човек как би възприел около него да се намират хора, чиято свобода е потисната, елиминирана или накърнена и така нататък? Как би го възприел това? Чуждата свобода, не свободата на някой друг, да е застрашена. А той за своята свобода, ето казахме, е постигнал цялата възможна пълнота. Как смятате? Той няма да се чувства добре в тази среда, защото той е различен от тях. Той може. Те не се успят да намерят тази истина, която се бъде. Да. Човек той се бори да ни покаже пътя, по който той е имал своята свобода. И ако те искат да постигнат свободата, която той има, той би помогнал. Като пример, трябва да е като пример за дигра. Това зависи от личността. Зависи, ако е доволен, ако е добър човек, той ще се чувства, да ще се опитва по някакъв начин, да ви помогне да достигне. Да. Може би, ако се отлича да помогне да отиде, обаче
че тук не помагат на другите, и не е проблемите, ако трябва да се заради това, тя се заради това. А все пак едно е да си сам, друго е да си само. Така. От друга страна, за днес ще помни, за той ще ти едва ли не може. Е, сега не бил някакви непокисни човек, който ще да го пада, който няма задръжка, спрямо нищо, той е свободен сам за себе си, изправя своята свобода, но за другите той е опаднал и... Така. Ще иска да се приема. Значи въпросът беше в очите или във възприятието на един автентично свободен човек. Как се възприема, когато свободата е на някой друг, не че е друга свобода, е застрашена. Значи, вие тук, това, което казахте, аз нормалната, най-естествената реакция, що ме застрашена, не че е друга свобода, това всъщност застрашава и моята. Значи, ако защитиш чуждата свобода, ти и своята свобода по този начин защитава. И знаете, това та история там в Германия, която 33-та година идват нацистите на власт и първо нападат комунистите, нали? Имало някакъв, аз не знам къде съм учил, който казва, е слава Богу, с комунистите се занимават, мен не ме закачат, нали? След това нападнали, какви, циганите, след това хомосексуалистите, след това в един момент социал-демократите, нали, нападат, той си си казвал, слава Богу, евреите, нали, нападат. И когато вече идват при него да го хванат, вече се оказало, че няма кой него пък да го да му помогне. Така, кой друг желая да чете? Да. Сражданието си със свободата. Сражданието си човек не е свободен, пътят към свободата никога не свършва и за да е свободен човек трябва да върви по него постоянно. Свободата е най-ценното, което може да притежава един човек и ако трябва да е свободен човек, той трябва да се просто се освободи духовно. Така. А вие кой номер? Десети. Така. Благодаря. А вие? Десети. Десети. Да. За истината. Да. Истината е една, различни си гледни точки. Истината не винаги е известна, но е единствена. Дали истината е относителна, само гледните точки са относителни, спрямо различните хора, които вярват в тях. Истината е неизменна, като са миналото и физичните закони, ние съществуваме именно заради тяхната непоклатимост и безпристрастност. Затова по-скоро съм склонен да приема, че истината е винаги основна, докато гледните точки са винаги относителни. Така, кой е на уместо? Който е към моята свобода. Както е дал открива своя път на свободата, така и всеки човек сам трябва да го намери. Свободата не може да бъде дарена, за нея трябва да се бори сами. Понятието с подобно воля и волята цяло се получи към пътя за свободата. Може би свободата е само иллюзия, създадена от човека и неговето в сегашния свят. Кой е на уместо? Аз разбирам два стъпи въпроса за свободата. Първият е какво е животното свобода. Животното е свобода и като ти се възприе. Искам да правя апология на свободата, тя не се разбира това. Аз съм заразвил своя за свобода, да се убедя колко е жив. Само така малко да се преизпълне, срещаме на свобода. Без което животното е човек, така ли може да се навече живот. Без свобода ние нямаме възможност да взимаме собствени решения. Да,
Някой иска ли нещо? Да. Какъв смисъл го е казал? Ето, питайте я да обясни. Смисъл е такъв, че хора не е на физическо ниво, как дали си затворени или не, но чето психологическо ниво. Всеки човек може да чувства така свобода. Може да се затвори пак да свобода. На чето психологическо ниво може да чувства всеки свобода, но обаче реалността без свобода хората живеят, нали? Пак могат да живеят. А между другото е един такъв въпрос. Животните, при тях може ли да има такова нещо като свобода? Защото чух в един клас, казаха, те били най-свободни, истински свободни, били животни. Дивите животни били... Имат. Те са зависими от инстинктите. Да, ти си цяло под властта на инстинктите. Само това те няма чакал на интелект. Опитомените животни били не съвсем свободни, а дивите били съвсем свободни. Защото нямат граници, къде могат да ходят, не с друго. Шенген. Обаче ето инстинктите, това е... Нали, те са... Това е... Те са водени от... Те са като подобни на роботи, нали, които малко действат по един. Няма. Избор. Няма. Така. Някой друг нещо иска ли? А, ето сега неговия въпрос. В какъв смисъл без свобода пак може да се живее? Но това, което се случва тогава за човека, как заслужава ли да се нарича живота това? Без свобода, живота без свобода. Пак е някакъв живот, обаче не си заслужава името, нали? Няма никакъв смисъл. От вас съществувам да и живеем. Значи това на глас. Да. Много така унизително да живееш без свобода. Командват ти, казват ти какво да правиш. Подобно на нещо като добитък, нали? Така, да. Кой номер сте? 16. А вие кой номер сте? 16. Казвате впечатлението. Ето аз примерно в един момент, като слушах неговото си, имах усещане, че той човек разказва точно каквото той мисли, както го е разбрал сам, нали, със свои думи, по свой начин. Е, това е най-ценното, това е най-хубаво. Така трябва да бъде. Сега може да е измамчиво, той може да е намерил в интернет нещо, което... Вижте, имате пълна свобода да говорите каквото искате. Обаче така да го казвате, да звучи убедително, аргументирано, да личи, че това е нещо, думи, зад които заставаш с цялата си така същност, с цялата си. Така, кой е номер? Номер. Така. Давайте. Значи, свободата не е да, говорите и се за нея също време, правим си да си говорим. Да е изразено чрез глупата за някакво стилене. Човек само твори света си, променя чрез свободата си. Човек трябва да внася в света собствена си свобода, дори нарушавайки някои от неговите закони. И в
при нужда да обедини силите си с някой друг. Светът само не провокира да се борим за свобода, като ни провокира по неустоим начин да я търсим и ние сме длъжни да реагираме и да вложим максималните си усилия в нея по това търсене. Оплакването за несправедливия свят е едно отричане от собствената си свобода и не отстояваме срещу ударите на живота. Факт, че сме зависими от заобикалящия ни свят, но това не е трябва, не трябва да е критерий, по който да живеем. И пътя към свободата се изгражда от самите нас, с нашите действия и мисли. Какво е новост? Така, друг някой иска ли? Само да я попитам нещо, аз така от няколко дни мисля за една такава идея. Тъй като тая точкова система съвсем нова, в някои класове проработи и хората са доволни, каквото ама положиха усилия. Не? И понеже им се вижда по нов начин, на някои ме любопитно, нали? А пак други, понеже са си свикнали с една инерция, нали? С обичайното, това им се вижда много необичайно и неприятно по тая причина. И има един клас специалност, който абсолютен провал. Кажи речи, две трети от хората са се амбицирали, нали, да дадат против, мълчат, не четат и казват, че ходим и на изпит, ако трябва и така нататък. Но исках ето сега това да ви попитам как ви го възприемат. Има някакви, вижте, философия, обикновено малко хора са тия, дето се заинтересуват истински. Тя може да поставя въпроси, които са важни за всеки човек, но става така, че философията не намира път към всеки човек. То много зависи лично от него. Така. И има най-разнообразни хора с всякакви интереси. И аз сега реших, тъй като философията не би трябвало да е така да търпима към различията. Тоест, ако някой от вас има интереси в съвсем друга област, и там работи много активно, има някакви постижения в тази област, смятам, че това е реално постижение, това може да бъде оценено и аз бих, защото това е изява на неговата личност пак, нали? И на неговата свобода. Той човек е решил, примерно, да работи в някаква област и там отдават всичките си сили, не му остава време по философията. Та на такива хора съм решил заради реални постижения да им слагам някакви точки. Примерно и то много, ама зависи за реални, истински... Кой има медал? Какъв медал? Време. Ето. Е, браво. Значи това говори много и някакви качества се искат, нали? И между другото, там на дело, нали, се искат тия качества, не на думи, както е по философия. Нали, някой може на думи да говори нещо, ама на дело изобщо да не е такъв. Така, а друг някой има ли с големи постижения? Не. Аз знам за него, да. Обаче той е тук, кой номер беше? Кой номер? Трети. Да. А кой си? Осем. Колко да му сложи? Пет точки. Седем. Седем. За два ме дава и четири слата. По три и половина. Пет ли каза? Осем. А той е трети. Така. Харватска. Това да иди то. Това да пиеш от там. Сима България, да. Кой? Още един на хората? Да, с него. От вашия клас? Да. И как така? И двамата сте награда? Те са 4 години. Не, те играят отбор. Ей, той е грибец. Ама той е грибец. Той пада от лоб. Той е от лоб. Той е А кой е другия? Какъв казах? Тук, в този клас? Шести. Абсолютно същите постижения. Вие сте са. Вие карате отбор. Той стои отзад. Те двамата са отбор. Да, ама ето той си имаше някакви точки, он има само една точка. Прибавя 5, но пак има разлика. И трябва да е еднакво. Така, даже тия дето, кажете. Аз да разочарова еднакво.
За какво? Разочарование. Пада в това. Не можах да разбера за какво. За поведение на общо добре. Какво? Това се занимава книжката. Шърски книжки. Това не е... Това не е... Това не е... Какъв сте достигнали, какво? Умеете ли да говорите? Баяко умеете ли така? С англичани можете ли да си говорите? Няма да ми се добава. Няма да проблем. Занимаваме се електроника, имаме два запуснати усилователя. Да. Виждам за тази насок там, че малко скъпичко и експериментите. Вие кой на мога да ги правим? Трябваше да изкарам. А вие? И ще ме сте и трябва. Това ще изстава. Значи няма да получиш още. В състезания ходили ли сте нещо? Не. Само в училище? Не. Значи по три точки. А, да, тук сега направи училищата за състезания. Което е? Когато за EPMX и за военните техните състезания. Какво направихте? Сертификат. Изготвих. Дизайна. Да. Кой на 20. Така, хайде сега слагаме. Ако има някой... Да. Аз се вирам футбол с какво? Аз имам 2/3 места, господин, ама 9-8 клас. Аз сте ги от 10 години още ожив. Що сте изоставили? Много време. Така, сега пиша според точките. Ако някой, примерно, отсъства много, обаче по основателни причини, болнични и така, и тази оценка не го задоволява, може да дойде в час за консултация с изводи по всички теми и да си поправи оценката. Така, след седми час в сряда. Значи ето първи няма никакви точки, трябва двойка да му пише. Втори също. Трети има 2, 4, 6, 8, 9 точки. 6. Значи 5. Четвърти има една точка, това не е достатъчно, слаб. 5, 2, 4, 6, 8, 10. Кой е той? 6. 6 има 2, 4, 6 точки. Това е на границата между 4 и 5. Хайде, що ме е една точка. Значи закръгляме нагоре. 7 има 2, 4, 5, 6, 7, 8. Това е 5. Така, 9. 2, 4, 6, 8, 9. Кой е той? Няма. Така. 8, 8. 8, 8. Ето го. Значи 5. 9, 2, 4, 6, 8, 10. 6. 11, 2, 4, 6, 7. 5. 5, да. Така. 11 има една точка. 12, 2, 4, 5. Това е 4. 13 има 6 точки. Пак 4. 14 има 3 точки, 3, 15, 2, 4, 6, 4. 16 има 5 точки, пак 4. 17 има много точки. Може да не говорим за една точка. 6. 18, 2, 4, 6, 7. 5 и половина. Не 5 и половина. Ако имаше 9, ще го пише 6. А сега 5. Така. 2, 4, 6 точки, значи 4. 20 има 2, 4, 6, 7, 5.
7, 8, 9 е 5. Така, 21 нищо няма, 22 една, 23 3 точки. Ако сме, имам какво ще ни да не мисля, че не съм начал. Чакайте сега. 24 има 3 точки, нали? 3. 25 има 5 точки, 4. 4. Еми, вече другия път ще видим другия час за конфронтация, който да му харесва.